Пускам! Детето никога не е излизало от вкъщи. До кога ще го мъчи така? Горкото дете, още го е страх. Каква е тази постилка? Готварска. Женска. Да го фана да го вържа за едно въже и да го изкара малко. Спокойно, Джеки, Джеки! Това от вчера. Константине. Хайде у нас да пием по кафе на балкона. Ще вържем кучетата на парапета.